хан Кубрат, предадох на синовете си заветът за силата на единството, защото никой враг не би могъл да ви надвие, ако сте сплотени. Само така България може да живее в мир и благополучие. Аз, хан Аспарух, победих ромеите при Онгъла, преминах Дунав и се заселих в плодородните и лъчезарни земи на Мизия. Тук създадох една нова България, която да устои на всички изпитания и трудности през вековете. Аз, княз Борис Михаил, покръстих народа си в православната вяра, за да живеят всички благочестиво и да бъдат за пример на околните народи, за да можем с вяра да посрещаме както радост, така и тежки изпитания. Аз, Кирил, заедно с моя брат Методий, създадохме българската азбука и писменост. От сега нататък всички ще пишем и ще се учим на един език и ще имаме общо славно бъдеще. Аз, цар Симеон, постигнах много победи, за да осигуря благоденствие на моя народ и неговите поданици. Заедно показахме на враговете ни, че България е силна, непоколебима и че ще пребъде през вековете. Аз, грешният Йоан, избягах от суетата на света и намерих покой в Рилската планина. Отдадох се на молитви за себе си и България. Моля Бога винаги да бди над нас, да ни закриля и умъдрява. Настъпиха тежки времена за България. Не останахме единни и враговете ни надвиха. А моята армия беше разбита. Усещам, че ни чакат години на изпитания и тревоги. Но се надявам и вярвам, че България отново ще се изправи. Аз, Асен, заедно с моя брат Петър, подкрепени от народа, върнахме свободата и честта на България. Такъв велик народ не може и не бива да живее под чужда власт. Дерзайте, българи! При мен, цар Иван Асен II, България възвърна предишното си могъщество. Народът ми живееше в благоденствие и мир. Литературата и книжнината се възроди, а нашите противници научиха за силата ни и гледаха с уважение към българите. Аз, цар Иван Александър, утвърдих силата и могъществото на България. Много книги бяха написани, а други преведени на български език, така че нашият славен народ да расте в знание от сила в сила. Ново настъпиха тежки времена за България. Забравихме древния завет на хан Кубрат за единството. Разделихме се. Земята ни е опустошена и завладяна. Мракът на робството виси над нас, но вярвам, че България отново ще бъде свободна. Патриарх Евтимий остава да брани Търново, но въпреки всичко крепостта пада. Той е пратен в заточение. Народът го изпраща със сълзи. На кого ни оставяш? Той отговаря: оставя ви на Светата Троица да ви закриля.
вас, монах Паисий, пише тази история на много страдалния български народ. В годините на робството някои от нас забравиха някогашното величие и благолепие на България. Всички трябва да вдигнем глави и да си спомним за Кубрат и Аспарух, за Крум Страшни и за княз Борис, за Симеон Велики, за преподобни Йоан Рилски, за крилникът на България, за Асен и Петър, за Иван Асен и Иван Александър, за несломимия дух на патриарх Евтимий. Не трябва да униваме, а да се надяваме. Някой ден отново ще бъдем свободни. Нека винаги да помним миналото си, за да имаме настояще и бъдеще. Ако спечеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Отдадох живота си за делото на освобождението на България и моите братя. Нека да намерим сили, винаги да се обединим и да се изправим срещу враговете си. За една чиста и свята република. За да живеем достойно в свободна и справедлива България. През 1877 година армията на руския цар Александър II премина Дунав, за да освободи поробените земи. Българските опълченци показаха чудеса от храброст, помагайки на освободителите и дадоха живота си за родината. Самарското знаме, символ на духа и волята на борещите се за свобода, се вееше гордо в най-тежките битки, а боевете при Шипка ще останат завинаги в народната памет. Подписан е Сан-Стефанския мирен договор между Русия и Османската империя. България получава своята независимост, като това включва земите на Мизия, Тракия и Македония. След почти 5 века българите стават отново свободни. Свободни да решават съдбините си и да градят самостоятелно своето бъдеще.